Как да забогатея? Използвай обратна психология. Правило първо. Кажете не на работната заплата. Защото работната заплата формира мисленето на роб, а не на господар. Правило второ. Правете бизнес, а не пари. Защото парите не могат да направят бизнес, а бизнесът може да направи пари. Осмислете го. Правило трето. Правете бизнес, когато времето е най-лошо. В рецесия и в криза. Тогава най-лесно и най-добре се построява стабилен и сигурен бизнес, защото може да се съсредоточим върху това, което правим и няма кой да ни притиска във времето. Това е днешната история, днешното вдъхновение. За повече подобни истории ме последвай, а ако ти си търсиш и искаш човек и искаш да изградиш свой бизнес, напиши думичката "искам" и аз ще ти покажа как и ще те науча как в рамките на няколко месеца да получаваш доход от 2, 3, 5 хиляди лева месечно, докато се научиш. Пожелавам прекрасен ден и до скоро!